свещеник се за гората с пламен. Добре. Тук има едно... Някакви неща да се избягаме, братле. Чакай, ние сме в гората, бе. Почнахме от начало. Това е тази врата, бе. Чух нещо. Какво стана, бе? Вратата се затвори. Стай го този телефон, бе. Какво става тук? One day. What the hell? Какво става тук? О, това е къщата на Гранушка. Ето врата да избягаме. Чай да ключена. Верно е. Какъв то китинар? Може да избягаме в колата също. Да, ама то знам, че има капани в играта. Сега тук в къщата. Там има лампа, която мига май. Не знам. О, това е тази котка, бе. Оставаш, що ми се спря интернет. Тук мига лампа. Кой по-ясто е? Гората ли е? What the hell? Идва някой! What the hell? Бегай! Май някой ще дойде. Хора, ние не сме казали тут. Няма никой там. О, чудовището! Дядото! И затвори вратата! What the fuck? Кой ще прави там, бе? Кой ще прави? Ай, кокошка! Нищо не виждам. Една пералня и легенда. Окей. Това наистина е опасно. Дете, бе! Ти не си много, бе! Бегай, бе! Там даже е Сандрина! Годва, бе! Бегай! Бегай, бате! Ето тази врата, която се затвори. Абе, тази къща изгледа, че сме в гората, бе! Тази врата се затвори преди малко. Не, тази врата ще отворя сега, отварям. Хайде. Кой е това място, бе? Къде е той затворя? Въобще, да. За цялост. Майко, как ни подклони нещо странно. Какво? Добре, търси, аз ще се опитам да измисля нещо, за да оцелем. Вейте, направо се виждат образи. Тук се виждат... Ко намери, бе? Вратата се заключи. Не трябва да сме тихи. Добре, не сега. Има нещо. Гранушка, това беше Сандрина. Говори с някой. Ой, заплан... О, кой е тук, бе? Отварям. 3, 2, 1. От. О! Бегай! Бегай! Пускай си перера! Бей! Майко, какво беше това? О, фак! Ти ли пусна лампата, бе? Как
някакво сърце, бе. Брат, вътре има въздух. Може ли да направя нещо? Това май е сърце от човек. Да. Ще го спускам. О, не, това... Чу ли нещо? Но. Чух. От ето там някъде. От ето там. Май от там вътре, но не знам кой. Ау. Това май е гората. Брат, ние се едно сме в някаква гора, бе. Посветваме. Много странно. Но да, Какво да правим? брат, аз видях някаква пералня. Трябва да намерим колата. Тя колата не знам къде е. Тук е. Не е това е детски камион. Май, ето е колата. Само, че това е пералня. Колата е пералня? Как влезеш вътре? Не бе, тук има едно нещо, което... Я се опитай да запалиш. Трък. Запали. Тя наистина запали. Не бе, тук се върти. Брат, то тук се върти колелото, е. Може ли да се въртя? Да. Може ли да го снимаш, да държиш я? Нема ли? Oh shit. Here we go. Get. Стоп! Ето! Дай да дам гъста напред малко. Ето камерата. Аз ще го засиля! Ти скле! Кашай! Фак! Ето! То не дава назад. Питам се да дам назад. Има ли нещо тук? Майче е развалено. Беби, разбивай вратата! What the hell, заключено е, бе! Браво! Запарям! Бързо е! Бързо! Аре, идвай! Дайте се опитаме да... намерих още една врата. Заключено е. What the hell? Oh shit! Лопатата на съседа ли това, бе? Не знам, това се едно е Hello Neighbor бил тук. Брат, това наистина е монстър. Чай, че си май си изправя фенер. Брат, те лопати, защо тук има лопати, бе? Абе, тук дали има някакво гробище с нещо? Тук май нещо някой е копал. Това се едно е се напиташ чит, в някой. Ние направо сме в гората. Тук има дърво, което е щупено. Айде ходим там. Това куче ме плаши, ще мина тук. Вай, кой се борил оградата, бе? Ходите супа и се може. Май тук има танцуваща жена. Не ми каза, че е истина. Я виж, бе, тук май е сот. Шш, може би е крадец. Ти добище. Малки чудовища, папагали. Това куче е нормално, тъй като гледам. Я виж, бе, тук съм се качвал нагоре. Може да качиш горе ли? Аз съм се качвал, но ме е страх, мога нещо да падна. Защото... Тук има къски, бебе. Има къски, братко. Къски. Да, ма те са чудовища. И се громли. Да, и ми решат на война. Това куче малко ме плаши. Да бегам от тук. Ош!
какво? Дай ме на кмета. Абе, това място... Не. Си там, Не, те... Ами, Брат, кой това бе? Това ограда ли е, бе? Ами да, тук има врата. Не знам, айде да бегаме от тук. Най-бързо. Абе, тук кой разбил оградата, не мога да разбера. Аз. Не си ти, някой. Ти си грозен! Бегай! Ау! Бау! Брат, пачи, то виждето дойде. Дойде дядото! Това беше дядото от Грани, бе! Тихо е! Той ни погледа! Вика да бегаме от тука! Бързо влизай тука! Шибе, влизай тука, бе! Бързо! Шшш! Спри фенера! Чакай, бе, трябва да се качим. Не! Страх ме е. Аз се прибирам. Какво? Нищо. Не, бе, ела тука, бе. Ти само ела при колата. Чакай, бе. Тихо е, спри си фенера. Да проверим и си спираме веднага. Няма нищо ужасно там. Нещо. Лампата се спря И се после каза. и пръдна. Аз пръднах. И се насра. И се ма. И сря. Ти си настара. Измогах те. Тук има кетенар. А как и... А къде е ключа? Е там в тази къща. Мисля. Какво? Май знам кой ключ. Дай лопатата. Имам идея. Какво? Май тук трябва да разбием кетенара. Добре. Тя е отключена. What? Откъде са появи то стъп кетенар? Появи се кетенар. Брат, то е заключено, е. Заключено е. Оставай! Брат, мисля, че ето това трябва да го разбием, да го махнем. Бегай!